стане. Много хора и тези, които се минават, си мислят, мен не ме засяга. Засяга ви всички вас. Това, което става в Сирия, град Алепо, не е целта на САЩ, които финансират Ислямска държава, тези джихадисти. Целта им е това примирие да им осигури коридор и къде ще тръгнат по този коридор към Турция и Турция ще ги пусне в България. Една публична тайна е, че в джамите се крие оръжие. Това също се крие. Това ще бъде използвано. Гарантираме, това е много близко и това наближава. Хора да внимание. Тръгваме на шествието. Трябва да направим на шествие в момента. Шествие към община. Всички, които желаете, елате с нас от тук до общината по централната улица. Братя и сестри, пришелците настъпват. Утре ще е тесно. Събудете се сега. Ето, иначе искам ти кажа нещо само. Имам подозрението, че Митко се е ровал в лични данни за хора от Атака. Кой Митко е? Мози, Кунис. За мен със сигурно се е ровал. 100%. Той за всички рови. От източници, които познава в общината и такива места се рови да направи. Стават материални блага, стига от държавата. И той ще казва, ще помага. Бойко! Курва! Чакай, пак ще бъдем съдяни с вами. За България! Сърце! За България! Сърце! Душа! За България! Сърце! Душа! За България! Сърце! Душа! Нищо, дай езика ми. Много ми ще ти Другия 4 хиляди на властта! Депутати в процента на Турция в опита! Депутати в процента на Турция в опита! Депутати в процента на Турция в опита! Здравейте, здравей, как е? Тук сме. Управлява изцяло живота в България. Тук става въпрос за това, че Български Хелзинкски комитет и други подобни организации много добре им обясняват техните права. Те знаят как да протестират. В техните държави се разпространяват опътвания, в които те знаят точно като дойдат в България какво да направят, при кого да отидат и колко дена срок има за обжалване на всяка една процедура. Тези опътвания се разпространяват на няколко арабски езика. Между тези езици е и езика, на който си говорят терористите от ИДИЛ. Мангали! Каква е работата на Българския Хелзинкски комитет?
да обучава терористите от ИДИЛ какви са правата им в България. Затова приканваме всички граждани на този протест. Не сме много хора, но не сме и малко. Заповядайте следващата седмица пак по същото време на площад Независимост от 18 часа, за да кажем нашето не и да се обърнем. Ние не сме против мигрантите, защото те също са пионки в един театър, който се случва за всички нас. Ние обаче сме против това те да поставят правилата в нашата държава, да си вървят. Между другото, в Саудитска Арабия има центрове за бежанци, които са 3 милиона бежанци. Защо те трябва да идват тук? Ние знаем защо и кой режисира този театър, но в момента ние нямаме такива сили да му се противопоставим директно. Обаче това, което трябва да направим, е първо да запазим нашите граници, да запазим нашата територия, да запазим нашата държава. Защото изгубим ли България, ще изгубим всичко. И всички, които политиканстват и си мислят, че трябва да има промени в Конституция и така нататък, всичко това ще бъде на вятъра. Нашите граници в момента са най-горещата точка, които трябва да се опазят. И тъй като правителството не се интересува от това, можете да влезете във Фейсбук и да видите какво публикуват граничните полицаи, в какви условия те живеят. Те си правят землянки, събират дърва от гората, върху тях се мятат найлони, палят си огън, нямат екипировка и само коментират, че постоянно ги лъжат. Лъжат ги, че ще им занесат дърва, лъжат ги, че ще им занесат фургони. И че когато дойдат представители на Еврокомисията, ги водят на съвсем различни места. А нашите хора, за да стигнат до наряда си, трябва да минат 7 км в колта. Значи в Калса върви много трудно. Те пристигат и вече нямат сили. Защото нямат техника, която да ги закара до там. Поради тази причина ви призоваваме, не бъдете безразлични, не бъдете безучастни. Включете се в нашите протести. Може би сега ще имаме и по-голяма разгласа, защото имаше журналисти и ни показаха. Елате пак следващата седмица и казвайте на своите приятели и познати, защото заплахата е голяма. Просто ние ще си вкараме едни българи, които не са българи, които могат изцяло да подменят живота в страната. Благодаря. Всеки народ сам се определя съдбините. Много хора от нас помнят на 13-ти какво се случи тук на това място. Един провокативен протест имаше. Много хора сме тук сега, пак. Дойдохме да кажем, че на тези провокатори нас не ни е страх. Ние сме тук и ще бъдем тук, докато победим. Благодаря. Прост народ, слаба държава. Прост народ, слаба